20 декември 1943 година сирените за въздушно нападение всяват паника в гражданите на София. Армада американски бомбардировачи се насочва да бомбардира за пореден път града. Летците на царство България отлитат да посрещнат противника преди да е достигнал столицата. Сред тях е и Димитър Списаревски. Започва страшна битка. Няколко бомбардировача на противника са свалени. Списаревски сразява една крепост. Другите хвърлят бомбите си над полето и се връщат назад, следвани от нашите изтребители. Но една група, водена от командир на съединението, упорито следва своя курс към София. Списаревски, надупчан от картечен огън, останал без боеприпаси, решава на всяка цена да обезглави противниковата група. Той извършва нещо нечувано. С огромна скорост и перфектно насочване връхлита като истинска торпила върху водача на групата и разцепва бомбардировача на две. Така умира капитан Димитър Списаревски. Въпреки че е много млад, само на 27 години, той защитава до край най-скъпата светиня за него – майка България. Единственият оцелял от екипажа на сваления със старан бомбардировач, подофицер Робърт Хенри Ренър, по-късно моли да се види с майката на Списаревски, за да й предаде своите медали и ордени в знак на дълбоко уважение пред подвига на нейния син.